Тази екшън сцена от филма "Непобедимите три" е снимана в България и за малко не отнема живота на няколко души, а Джейсън Стейтъм се измъква на косамото давяне, след като по време на снимките губи управлението на камион и пада от един от доковете на пристанището във Варна. За инцидента Стейтъм разказа във вечерното шоу на Джимми Фалън. Снимахме в края на един док на Черно море в България. Трябваше да карам голям камион. Преди снимките реших да направя тест на камиона и когато трябваше да спра, натиснах спирачките, но нищо не се случи, след което ударих двама оператори. Помислих, че съм ги убил. След секунди видях как дока свършва и падам от няколко метра във водата. Опитах се да се набера и да изляза през прозорците, които бяха свалени. Камиона почна да потъва бързо, а навлизащата вода ме изтласка навътре към кабината. След секунди камиона беше на дъното на Черно море, а аз си мислех, чакай, трябва да изляза от тук. Нещата не могат да свършат така. 7 години по-късно стана ясно каква е причината Джейсън Стейтъм да изгуби управлението на камиона. Беше неочаквано. Беше руски камион. Педалите на спирачката и съединителя бяха разменени. Но той си мислеше, че кара американски камион. Тоест, когато си е мислил, че натиска спирачката, всъщност е натискал съединителя. Като бивш гмуркач и част от олимпийския отбор на Съединените щати, Стейтъм успява да се измъкне от потъващия камион. Когато излязох на повърхността, видях Сталон, който снимаше с телефон. Той ме пита: "Хей, Джейсън, искаш ли кърпа?" При инцидента пострадали хора няма, а Джейсън Стейтъм само се преоблича и снимачният процес продължава.